Борисов Продакшн. Борисов Продакшн. Борисов Продакшн. Много хора искат Светослава и Леонардо да ги разделят. Душманите проклети и с магия не могат дори да ги спрат. По-добре стойте надалеч от тяхната любов, да не се наложи да ви резервират стая в Пирогов. Интригантите моля подалеч от тях. Светослава и Леонардо не можете да бутнете пак. От хиляди принцеси Леонардо кралицата избра. До него е тя, единствената Светослава. Але-ле-ле, лане-ле, але-ле-ле, лане-ле, але-ле-ле, лане-ле. Момичета, спрете да се бутате, мястото ви не при Леонардо. До него само Светослава има място. Тя е една на милион и вие го знаете добре. Не ядосвайте, да не пострадате. Светослава и Леонардо са неразделни. Всичките душмани ставате смешни. Интригантите моля подалеч от тях. Светослава и Леонардо не можете да бутнете пак. От хиляди принцеси Леонардо кралицата избра. До него е тя, единствената Светослава.